Здравейте, съм Black Knight, нова част от кампанията Селфите от Лумидол на мода Трета епоха Тотална война. В първата част успяхме да вземем Ерин Долен от Долгодур. И освен, че си забравих генералите за кули, които трябва да използвам, защото нямаше нищо друго интересно, което да се е случило. Предполагам, че Гондор ще се разпадне много бързо, ще трябва да избивам орди от Мордор в един момент, Айзенгард също ще напъплят Рохан. Не забравяйте, че и харадримците ще ми нападнат после и Рун и така нататък. Общото много лоши фракции ще има, които да си сипят върху мен. Лошото е, че имам само една армия. Така, не искам да го сакам, искам само да го купирам. В принцип е по-хубаво да ги сакна, но... Дело е под обсада, това означава, че скоро ще имам срещи с Рун. Намериха пръстена в Долгодур. Това е лошо. Искам пътища да построя тук. Също не искам да построя тази сграда. Ще ускори мъщането на културата. Тук също ще построим тази. Имаме финанси. Сега ще обединя тази армия. Ще ги докарам тук. Нека... Правим една наблюдателна кула. Трябва да сложа една наблюдателна кула ето тук. Ще сложа още една ето тук. И потеглям на юг към следващия град на Долгодур. Тук има доста масивен гарнизон. Не искам да има чак толкова много юнити. Ще ги извадя. Ще потегля към първа позиция, няма нужда от толкова много юнити. Според мен поне е безсмислено. Сега успях да купирам този град. Няма да вдигам много таксите. Имам доста добра армия, която ще трябва да разпределя постепенно. Тъй като е силно казано добра, но поне не, макар и от селените, елските селени не са много слаби. Така, тук общо взето имам видимост в териториите си. Искам тук на север, може би не е лошо да имам, но по-скоро... Дейнс Холс. Добре, няма значение. Да видим, имам някои жертви, но нищо катастрофално. Също армията ми е изключително силна и ще бъде фактор. Успея да се справя бързо с Долгодур, ще мога бързо да се справя и с Рун след това. Тъй като имахте предвид, че Рун 100% ще се опитат да ме нападнат. Не може да не потърсят битки с моите войски, при условие, че съм в Лориен. Лориен, глупости горе в Мърклот. Мърколес. Лориен е малко по-на юг и най-вероятно и той ще бъдат пречукани и ще трябва да ги спасявам и тях. Кралят на Рохан е мъртъв, дано да не е загинал в сражение, но най-вероятно точно това се е случило. Те ще стигна до тук, ще построя една наблюдателна кула и ще обсъдя града. Сега няма да се хвърлям в безумни атаки, тъй като дори да го взема не мога да го задържа, защото нямам какво да оставя като гарнизон. А не искам да оставам на минус, така да се каже. Така, тук задържам се още. Ето тук на юг ще ми трябва този генерал. Искам да подобря видимостта тук. В новопревзетите, така да се каже, територии. Сега тази армия не е лоша. Мога да настъпя в земите на Едвайт, но дали искам още един конфликт. Конфликт тук на юг не съм много сигурен. По-скоро ще оставя
Yes, my lord. Elven warriors. My lord. Elven warriors. My lord. Този гарнизон, може би. Yes, my ще... Лорд. Изпрат... Ще го изпратя на север. Elves. Conceal our movements. Form up. Sire. Добре. Приключвам хода си. Ще опитам бързо да взема... Всъщност бързо ще взема Ерин Рунен. И... О, не, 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 не. Това не трябваше да става. Двойна офанзива срещу мен. Това означава, че трябва да извадя втора армия. Дори да не е много елитна, трябва да използвам армиите си срещу тези войски на... Боже, колко армия имат. Не е истина просто. И най-лошото е, че моята армия се бие в... Велафандо, иначе, че ще ме нападнат. Моята армия се бие в Долгодур, така че не мога да направя абсолютно нищо. Освен да... изчакам. О, това ще бъде много, много тъжно. Добра фракция ми обърна гръб. Това съжалявам, но... няма да го приема особено добре. Не съм най-богатата държава, най-силната фракция с Рун. Дел беше превзет. Започвам... се подготвям. Няма да свърши добре тази неприятна изненада. Не трябваше да се случва това нещо. Yes, my lord. Onward. At ease. Сега имам армия, която мога да изпратя. Тук даже ще имам нужда от тази армия. Лошото е, че тук имам два отряда и нямам с какво да отвърна. Мога да взема този град, но не съм сигурен, че толкова удръщо мога да ги спра. Добре, нямам много приход. Мога да взема... не особено елитна армия, тъй като едната част от нея идва. Лошото е, че ще загубя земя през цялото това време. Е, как да не може да отидете там? 4 хода, докато стигнат. Добре, генерал с... имам доста отряди и младри с райдърс. Ще взема... Ще взема... малко подкрепления да изпратя. Ще рискувам. Elven warriors. Elves. Elves. For the light. Армия, в която ще имам смитове. Нямам какво да направя. Още, че ако изкарам тази армия, ще съм на минус. Това е най-тъжното. Elven warriors. О, какво да направя? Какво да направя? Ще рискувам да съм на минус един ход, пред това да... съм в много неизгодна ситуация. Сега. Този град го вземам. Има Назгул, има и тролове. Ще проведа тази битка. Просто си знаех, че трябва да ги пребия. Никаква милост от тук нататък. За тези долни малки... тролчета, които... решиха, че могат да се да си ме нападнат. Сега гарнизона тук няма да е много силен. Което означава, че мога да жертвам по-малко хора, за да вляза. Тим да щупя стените. Подкрепления ще дойдат в тила. От... пехота. Изчакайте. Искам кавалерията да свърши. Да се справи с тези подкрепления първо. Добре, заражете чакането. Просто тези да щупите стените. Ако тази армия успея да обърна срещу Андуин, ще ги унищожа за
няколко хода, но много подло се изправят срещу мен. Нападат ме в гръб, общо взето. Къде е на Сгула? Сгула искам да го бия с копията, с пиките. Ямчета, путайте. Нека щупим тези стени. А вие е време да разстреляте малко орки. Още, че Вела Фандуин не са орки. Не, че са свръхсилни, но все пак не са орки. Би било по-хубаво, ако бяха. Това са арчери. Знаем какво правим с арчерите. Поредните безсмислени анимации. Подяволите, защо ми губиш времето? Интересуваме, че... О, ще откача. Трябва да потърся начин да ги махна наистина. Това е най-безсмисленото нещо в тази игра. Наистина е абсолютно безсмислени анимациики, които ми подсказват, че били счупили стените. Ами аз го знам, че са ги счупили, не съм ги пратил да ги счупят. Или за това съм ги пратил, не съм ги пратил да пият кафе. Мърк от Урок Блейдс. Едно приключим по-бързо с тези стрелци. Влезе в формация. Хайде сега. Не си вкараме някой Friendly Fire. Се приближим малко. Курките дори не осъзнават какво ще им се случи. Така, стрелците да вземат позиция. Няма да издържат още дълго. Остава само този генерал и войникът да бъдат убити и съм спокоен. Обаче конците опорито се подсигуряват, че е мъртъв. Изстрелях още няколко стрели, просто за всеки случай. Сега. Веднъж щом стрелците вземат позиция. Няма да бавим много тази битка. Фокусирайте по троловете. Така, пада един, втори, трети трол, четвърти. Не умират проклетите тролове. Добре. Shadow Knight-овете на Камул. Искам да фокусирам. Стана само на Сгула, между другото. Ходам по този отряд. Добре. Нека смени мъгъла.
Искам този трол да го снайпнем. Добре. Следващите отряди. Така, чудесни сте. Стрелците буквално изчистиха вражеската армия. Сега искам по най-бързия начин пиките да дойдат ето тук. Ще влезем в формация. След това ще влезем в града. Но бронята устиска. Прекрасно. Let the crows have his miserable bones and let our swords have his men. We await your command. Буквално си ги почиствам. Тук вече има малко затруднения, но малко. Или накратко колко са силни пиките в тази игра. Даже не могат да отвърнат. Само ги будат и в един момент ги убиват, защото не могат да отвърнат. Хубавото е, че се отървахме от цял техен 9-звезден генерал. О! Директен апдейт. Сега, много хубаво, че окупирах този град. Аз не мога да направя абсолютно нищо обаче за контратакта, която ще има. Тук няма де да извадя юнити. Единственият вариант, който ми хрумва е да опитам да извадя наемници. Няма такива обаче. Лошо. Следващия ход ще пристигнат подкрепленията. И ще рекрутна още юнити. Даже един генерал ще рекрутна. Предстоят много тежки сражения. Така мога да ви го опиша. Ще имат страшни отбрани на градове. Ето е първата. Ох, това ще бъде много тежка битка. О, колко са много. Ужас. Добре, най-вероятно ще загубим тази битка. Но пък сме длъжни да опитаме да убием колкото се може повече. Затова прескачам към бойното поле. Ще бъде тежка битка. Като за начало трябва да направя чудеса с армията си. А генерал ми не знам какво ще трябва да прави в тази битка. Нека първо излезе обаче. Искам стрелците ми да открият огън по техните стрелци. Хайде, къде ми е кавалерията? Искам веднага да спрете тези стълби. Така, успяхме да ги съборим. Слез атака по кулата, посадната. Хайде сега да се измъкнем от тук и да закачим ето този отряд и след това да излезем от мелето. По най-бързия начин. Убеден съм, че ето ще се опита да помага. Опитвам се да стрелям по армията им. Хайде, бързо. Това ще е тежичка битка. Така. Трябва да намеря пролука, от която да ударя юнитите на противника. Ма страшно много мисъли. Ще фокусирам по скинченджерите. Момчета, защо тръгваме 3 часа? О, това са пики. Не, движете се, какво правите по дяволите? Какво по дяволите вършат моите? Колко пъти да ви дам команда?
командата излезе от проклетото меле. Кое не разбирате от това? Бързо, вън от мелето. Бързо, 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 бързо. О, това беше много глупо. Обградиха ме. Хайде, излезте от мелето. Хайде, не се забивайте в мелето. Стрелете в тази купчина от Unity. Добре, това вече е нелепо. Няма да стане така. Искам да слезете от стената. Пометете мисайлите. Така. Всички да излязат. Убити тези 26 селена. Върни се и се би. А ние ще се опитаме да спрем тълпата. Тази битка някак си не си я представям. Скинченджери. О, един генерал падна. Така, ударете този отряд. Не, не го ударите, много сте разпръснати, дори не сте в някаква нормална формация. Хайде, ударете ги сега в тила. Излез от мелето, излез от мелето, излез от мелето. О, това ще е доста бързо. Така, започвам малко да почистваме, не знам точно коя е правилната дума. Малко да почнем да ги почистваме тук. Добре, продължавайте, продължавайте, мале, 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 тази пехота направо си проси чарджа. О, пики, бягай! Всичко друго ще сборим, но пиките не можем да сборим.
фън от мелето. Хайде, бързо. Ох, не обърна внимание на тези пики. Добре, трябва да се помогна на пехотата. Искам да ударя скинченджерите. Пехотата ми се държи за сега. Не знам само кавалерията как се държи. Почти свърших мунициите. Бързо вън от мелето, бързо. Още един генерал убих. Добре, вън от мелето, кое... Какво става? Защо не излизат от мелето? What? Момент. Какво става тук, бе? Тази игра са побърка. Моите решиха, че не могат да излизат от мелето. Пак не искат да бягат. Луда работа. Това беше най-лъкерския чар и моите продължиха. Да. Тези кули направо ги щупиха. О, боже, този елски генерал. Също има енергия, която е удивителна. Бегнаха ме мръсниците. Добре се блобват, няма проблем. Доволен съм. Така да накъцам всички тези малки долни хоббитчета. Добре, отлично се справят. Хайде, арчерчета, елате ми. Става проблема с пиките. Be quick.
Леле, тия конци са скандални. Е, не се справих особено добре в тази битка. До поне опитах. Малки долни селенчета. Малки долни селенчета дойдоха и решиха, че ще... И нямам идея защо Фрапс реши, че трябва да спре да снима, но няма голямо значение. Е така или иначе. Почти приключихме с тази битка. Просто понякога генерала е нелеп. Наистина нелеп. Времчета, влезте в града и тогава се качете горе. Хайде! Леле, колко разкървени... Колко кървени войници има тук. Ето така се избиват тези долни юнити на противника. Както казах, селени. Значи техните елитни долгове са еквивалент на моите Sword Quendi, така че... Ех, с изключение на скинченджерите, които сгазих с няколко чарджа. Нали, това просто не е сравнение. Но останалите ми юнити са е такива, хобити. А ето чак се дръпна назад. The battle is very much in our favor. Victory will be ours. И това го знаем отдавна. Че победата ще е наша тази битка. Остава само да доизбием тези. Тези долни арчерчета. The battle is very much in our favor. Victory will be ours. Сега, тук обаче ще ми трябва подкрепата на пехотата. Срещу пиките. Това не означава, че не мога да помета останалите отряди. С кавалерията. И почти успяха да стигнат. Добре, че изкарах пехотата на време. Ударям скинченджерите. О, бягай. Просто айто не се бие. Те не замахват.
Така, има два скинченджера, които искам да чаржа. Преди да атакувам с пехотата. Така няма да ме оцелите, момчета. Но пък е това, няма да го понесете по никакъв начин. Ако продължим така, ще смашим врага. И първата атака беше спряна. Няма да остане нито едно човече да се тръгне. This is a clear victory. И аз така си мисля. Не последва нова атака. Предполагам, до тук им беше смелостта. Ще има опит за атака към Goblin Town, но и тя няма да е много лесна. Нямам пики вътре, което е голям проблем. Предишния път, когато ме атакуваха орките, имах пики. И знаете, че пиките спряха всичко. Мейтленбург. Мейтълбург. Както и да се произнася това. Успяхме да удържим. Това е най-важното. Добре. Също съм на плюс. Не ми достигам много малко, което е нелепо. Буквално е нелепо. Искам да построя тази сграда тук. Да видим. От тук също мога да строя. Нямам идея какво се е случило с скоро, може би не съм го погледал и съм го затворил. Са остава и другите офи да ми убият война и просто не знам. Тук се оттеглиха по някаква причина. Добре, при контратаката трябва да босна тук и да настъпя на север. Ще се опитам да окупирам възможно най-много територия. И да премахна тази фракция като цяло. Така или иначе, те си подписаха смъртната присъда. Сами, без бой. Без да ги принуждавам. Така че, щом искат да умрат, кой съм аз, че да им преча? Взема един отряд стрелци. И тези двата ще ги изпратя на север с другите армии. Трябва да стигна до тази позиция и ще се опитам, както казах, да такова организирано. Тук обаче ще приключа тази част от кампанията. Надявам се да ви харесала и до следващия път.